Не може да имаш такава заявка за предсрочни избори, голям натиск да се оказва, включително от улицата, и като дойдат изборите да няма гласуване. Това е действително ще бъде парадокс. Здравейте! Вие сте директно в новините. Това е седмичният коментарен подкаст на Дирбеге. Аз съм Стефан Кунчев, а мой гост днес е политологът Стойчо Стойчев. Здравейте, господин Стойчев! Добър ден! Най-вялата и най-скучната предизборна кампания за последните 30 години. Заставате ли за едно такова твърдение? То е по-скоро тривиално, защото аз, откакто наблюдавам изборите, това е от 99-та година насам, винаги се твърди, че кампанията е вяла, няма дебати, няма аргументи, няма сблъсък на програми. Тези избори, може би, уникалното беше изключително късната поява на програмите. Те буквално се появиха, когато хората започнаха да питат. Да, защото, и то, защото хората почнаха да питат къде са програмите, къде са програмите, за сайтовете няма нищо. Отсъства лидерския дебат между основните политически сили. На лидерско ниво по студията са представени по-малките партии. Реално Борисов, Нинова, Карадая ги няма, Каракачанов не отива. Заместени са от хора, които ги представят в различните секторни политики, което от една страна е окей, защото политиката в днешно време е по-скоро технократична работа, не толкова политическа, но пък от друга страна парламентарното управление прехвърля цялата политическа отговорност върху политическото лидерство. Ако лидерите ги няма да поемат своята отговорност като гарант за един или друг курс на развитие на страната, защото всичките ще ни обещаят национално развитие за всички групи, няма го онова класическото деление на класи по Маркс, дали, едните партии ще работят за работници, други за работодателите. Сега всичките партии твърдят, че ще работят за всички граждани еднакво. Разминават се в визиите си, в пътя, по който ще стигнем до това светло щастие, което ни се обещава. Та лидерите трябва да гарантират всъщност, че стъпките, които ще вземем по този път, няма да бъдат грешни или пък ще бъдат успешни. И когато лидерите се крият, не се появяват на публични дебати, не поемат отговорност за това, тогава на практика минаваме към един вид управление на, не само на делегирани от избирателите, но на делегирано от лидерите на някакви хора на функции, които след което или гърмят като бушони. Когато се появи някакъв проблем публичен, обикновено си тръгват я министри, я заместници, я някакви други хора, членове на национални ръководства, но лидерството... Ние го гледахме това нещо тук през последните години, така че да. Случи се. А в интерес на истината, не е ли по-нормално първо да се излезе с отчет на това, което е направено през изминалите 4 или там колкото години издържава съответния парламент, и след това да се представи и новата програма, която е на партията? Аз не чух някой да е отчел това, което е постигнало, с някакви дребни изключения за... Патриотите, най-вече ВМРО отчита много неща. Защото патриотите бяха поставили много ясни и ясно измерими чрез индикатори мерки в началото на мандата, увеличение на някои доходи чрез минималните заплати. Това в момента е постигнато, чисто нормативно, гласувано е, има пари в бюджета заделени. Отчита се и се показва най-много, като че ли ВМРО разчитат на този тип. Ето това поехме като ангажимент и го изпълнихме. Разбира се, от ГЕРБ също отчитат, но забелязвам един процес от местните избори насам. Тогава имаше някакъв, ако щете, напън на местно ниво, всеки кмет да покаже какви резултати е постигнал. Видя се, че това не сработва. На практика излезе премиера Борисов с прословутия джип, нали, почна да обикаля проектите по страната. Който му създава всъщност, и проблеми даже. Създава проблеми, създава и позитиви, но де-факто той отчита какво се прави, като показва текущата работа. Пък и в крайна сметка управляващите поне имат този лукс. Ние да знаем каква е тяхната програма. Те не управляват един мандат, управляват малко повече време. Ние знаем какво може да очакваме от ГЕРБ. В две много важни направления е посланието. Едното е еврозоната. Това смятам, че се пренебрегва много в тези предизборни дебати, защото оставете COVID-кризата, оставете икономическата криза, която сега ще настъпи и свързаната с нея ръст на безработица и така нататък, но много важен момент, който останалите партии никога не споменаха и не поеха ангажимент към това, е запазването на курса на еврото в размера, който е в момента 1,95583, защото масата хора, които взимат заплати, т.е. активните гласоподаватели на възраст между 35 и 55 години, се интересуват този курс да бъде стабилен, тъй като те взимат кредити в евро и получават доходи в лева. Но това до каква степен зависи от това кой управлява? Това не е ли заложено още самото начало при въвеждането на валутния борд? В закона за паричния съвет може да се направи на промяна и да се смени курса, примерно да стане 4:1.
И за това нещо съм слушал в така по-левите среди социалистически да се говори. Но това директно означава намаляване на покупателната способност на всички, които получаваме заплати в левове, наполовина, спрямо кредитите, които плащаме в евро. Масово лоши кредити, фалити на банки. Не мисля, че някой би си позволил да направи такова нещо, защото имаше възможност всеки един преди това. Ако видите в БСП кой съветва и кой прави икономическата политика, това е същия човек, който беше икономически вице-премьер на Жан Виденов и на неговата, така бих казал, фискална политика тогава. Помним 96-та и 7-та година поне с вас. Младите гласоподаватели толкова не си спомнят, но такива финтове с лева са правени. И същите хора в момента казват, аз имам решение, аз на такива хора нямам доверие. В крайна сметка, доверието ще бъде от тези, които ще излязат да гласуват, дадено на 4 април. Но ако се окаже, че избирателната активност тогава е ниска, къде ще бъде причината за това нещо? COVID-кризата от една страна или липсата на идея за бъдещето на страната от главните политически участници? Това би било парадоксално. Но обикновено, като всеки друг парадокс за съвременната българска политика, накрая излиза парадокс, излиза много тривиален. От една страна би било парадоксално, защото лято имаше масови протести, имаше така заявка за голямо социално недоволство, едва ли не революционна обстановка. Ако това нещо не се реализира в изборите под формата на масово гласуване за опциите, които декларират алтернативност на управлението, било то системни, каквито са БСП, да кажем, ДПС, ако щете дори републиканци за България, или пък извън парламентарните различни листи, тази на господин Бошков, тази на госпожа Майя Манолова и Арман Бабикян, адвокат Хаджигенов, другите опции около президента, въобще много са алтернативите, които претендират за вод. Слави Трифонов, да не забравяме, като най-така ключова фигура. Демократична България, която в момента е извън парламента, но аз се броя към системните опозиционни партии. Въобще, ако те не получат някакъв импулс на доверие от гражданите, това означава, че революционната обстановка, социалния заряд е бил само в главите на някои хора или в инструментите за пропаганда на някои хора. Не може да имаш такава заявка за предсрочни избори, голям натиск да се оказва, включително от улицата, и като дойдат изборите, да няма гласуване. Това е действително ще бъде парадокс. Другият вариант е да се оплашали хората много от COVID-кризата, но аз съм скептичен спрямо този аргумент, защото в разгара на предишната вълна нищо не попречи да си правят снимки от масово пазаруване в шопинг центрове и така нататък. Като гледам, нали, спазването на мерките, може би засяга по-голямата част от възрастното население, но то не е защото е по-засегнат от епидемията, просто защото е по-дисциплинирано, защото тези хора са живели в други времена и като знаят, че властта казва прави това, то това трябва да се изпълнява без да се подлага на постоянно съмнение, дискусии, интерпретации и тем подобни неща. Има специално на здравните власти предписанията, според мен трябва да се изпълняват и много лош прецедент направиха още преди година-две както госпожа Нинова, така и госпожа Майя Манолова като омбудсман тогава и президентът на републиката при кризата с чумата по козите, по свинете, когато обясняваха, че това нещо не е всъщност истинска криза, че това се измисля от властта, за да се оправдаят някакви други неща, създаде се в обществото една нагласа, че медицинските власти ни лъжат или че се използват като инструменти за правене на политика, нещо, което е изключително деструктивно в времена като сегашното, когато имаме криза. Добре, с заболяване при хората. А тогава конструктивно е, например, отношението тогава, когато в един и същи ден се отварят и се затварят едни и същи, например, магазини? Разбира се, че не е такива сигнали. Това какъв сигнал подава? Такива сигнали водят до несигурност. Това не подклажда ли точно това? Необеденост. Необеденост и невярване. Разбира се, и тук трябва да понесат своята критика. И аз малко като Цветанов, своята, неговата. Разбира се, критика понасят тези хора, които създават такава несигурност. Но вие видяхте, че включително и в Германия се случи това. След като Ангела Меркел успя да убеди 16-те премиери на лендери да затворят всичко по Великден, на следващия ден тя самата пое отговорност, каза, че е допуснала грешка в това и отхлаби мерките за Великден. Поне отговорностите малко се размито понятие. Аз до сега не съм чувал някой да поема отговорност за такива решения, но както да е. Ако все пак обаче се случи ниска избирателна активност, за кого ще работи тя? Има ли такъв и кой ще бъде печеливш накрая от цялата тази ситуация? Масовата сказка в момента е, че ще работи за управляващите. Дотолкова доколкото има клиентелни електорати, те винаги са работили за този, който е на власт. Разбира се, че
работещите бизнеси в момента, по-голямата част от тях искат да продължи настоящото управление, защото знаят какво да очакват, нали, някаква предвидимост. Съответно, техните служители, ако искат да запазят заплатите, също отиват, без който да им казва, като да било нация, всеки гласува чисто битово, за да се запази доходите, вижда в запазването на тази стабилност за себе си по-добра перспектива, отколкото да се хвърлим някъде в едно море. Обикновено радикални смени идват тогава, когато гласуват масово млади хора, такива, които не носят отговорност за семейства, не изплащат големи кредити, т.е. могат да мислят малко по, как да кажа, радикално, което се предопределя от тяхната гъвкавост, чисто като битие. Дали един човек на 20 години може да стане крайен фашист, крайен комунист, да обръща тези ориентации, но умерените политики го отблъскват, защото за него това е нещо, някакъв застой, нещо старомодно. Той не мисли дългосрочно в перспектива за стабилността на страната, било то финансово или данъчно, защото точно му е дошло на главата да носи такъв тип отговорност за семейство. И съответно възрастните хора, които са освободени малко или много и те от тези отговорности, излязе са от активна възраст, те също се подават на сантименти по отминали времена, по отминали формулировки. Така че, ако този сегмент, най-младите, говоря за хората на възраст до 26 години и за тези, които са над 65 години, не отидат да гласуват, това би обслужило или би работило повече за партиите на управлението в момента. Ако това се случи и избирателната активност е около 30%, каквито съмнения има към момента, може ли да стане така, че на 5 април сутринта всички ще искат нови избори, защото този парламент според тях няма да е легитимен? Експертната общност, която занимава се с избори в България, не говори в проценти, когато става дума за избирателна активност, защото тя се определя на грешна база. Реалната база е около 5 милиона и 200 хиляди избиратели. И към нея, нали, принесено вече избирателната активност става доста голяма, затова ние винаги говорим в абсолютни бройки. Нормално на парламентарни избори в България, при съвсем нормална обстановка, при липса на някакви аномалии, гласуват около 3 милиона и половина души. Ако в България гласуват 3 милиона, това все още се води в рамките на нормалността. Вече под 3 милиона парламентарни избори би било ниска избирателна активност. Зависи, ако тя е 2 милиона и 800 хиляди, 2 милиона до 2 милиона и 200 хиляди, това е някакъв нормален марш, вече всичко по 2 милиона и 200 хиляди би било много ниско. Но все пак това не е предпоставка за протести на следващия ден. Защото това е стара теза моя, няма да я кажа за първи път, самата мисъл да сваляш правителство от улицата развращава изключително много гражданите. Тук не ставаше въпрос за сваляне на правителството от улицата, а самите политически партии дали биха се чувствали комфортно при такъв резултат? Да не се оказва, че има изненадени измежду тях? При положение, че няма физически ограничения или пък юридически ограничения създадени пред българските граждани да отидат да гласуват на изборите, няма да има претенции след това за липса на легитимност на резултата, защото всеки, който е искал, може да отиде да гласува. Ако не го е направил, това не е причина на следващия ден да оспорва резултата от изборите. Това е негово лично решение. Аз вярвам на българските институции и лично пък имам наблюдение Централната избирателна комисия колко усилия полагаме, наистина страшни усилия, да гарантира здравната безопасност, физическата безопасност на членовете на комисиите, на хората, които ще отидат да гласуват. Аз вярвам, че гласуването на 4 април ще бъде безопасно за всеки, който ти да го направи и всякакви страхове, свързани с заразяване, са по-скоро внушения, пропаганда, ако искате, сега модерно да се казва фалшиви новини, но това е чистата пропаганда, която ние познаваме от преди 10 ноември. Въобще, не би трябвало да има съдържателен аргумент след това да се оспорва резултата от изборите. Според вас, колко партии биха могли да влязат, ако изборите протекат при нормална избирателна активност? 4, 6, 8? Много зависи. Тук вече отново гадаем, тъй като много от партиите са на санитарния минимум. За влизане в парламента трябва 4%. Едно е 4% от 2 милиона, друго е 4% от 3 милиона. Нали? Разликата е осезаема. Дали една партия минава или не минава, в момента доста са тези листи, които са на ръба. Каквато и прогноз да бъде направена и към настоящия момент, пък и на 3 април, тя ще бъде абсолютна спекулация. Аз не искам да влизам в такива спекулации, но това, което е сигурно, че следващото управление ще бъде коалиционно, най-малкото. А от какви партии си го представяте? И на всичкото управление? Отгоре, аз очаквам да бъде коалиция на малцинството на всичкото отгоре. Хем ще бъде съставено кабинета от коалиция от партии, две или три, може би четири.
Хем те няма да имат 120. Кои са вашите предположения за тези 3 или 4 партии в коалиция на малцинството? Ами, при сегашните данни за растяща, разлика между отваряне на ножицата на подкрепа между ГЕРБ и БСП, очевидно, че ГЕРБ ще получат първи мандат за съставяне на правителство. По всичко личи, че ВМРО също ще преминат бариерата. Ако досегашната коалиция ги удовлетворява, вероятно те ще предложат някаква формула или вариант за коалиция, което означава, че трябва да търсят, понеже няма да има 121 депутата, това е почти сигурно, двете партии, никой от останалите към момента потенциални членове на следващото Народно събрание не декларира готовност да се коалира с тях. Демократична България, примерно, ако се прибави към тая коалиция, би сработило едно мнозинство от порядъка на това, каквото имахме 2014 година. Не знам обаче дали в Демократична България всъщност ще предприеме такъв ход. Тогава възниква въпроса, може ли да бъде подкрепена една така коалиция на малцинството и кабинет на малцинството от друга парламентарна група, без тя да се ангажира пряко с управлението. Дали това ще бъде... Има такъв народ? Всъщност, като казвате, има такъв народ. Партията на Слави Трифонов, това е един категорично нов, различен играч, който според всички социолози ще влезе в парламента. Ще има ли роля Слави Трифонов, според вас, при създаването на следващото парламентарно мнозинство? И каква друга роля би могъл да има? Ако към момента сме имали винаги една роля на балансьора в лицето на ДПС, Слави Трифонов към настоящия момент, като гледам картината, ще бъде втори подобен балансьор. Тоест ще имаме и два балансьора от равен порядък. Тези партии са близки по тежест в парламента. Дали Слави ще успее да мине ДПС или обратното, също не може да се каже. Винаги традиционно социологическите данни подценяват резултата на ДПС по два фактора. Единият е, че те не мерят гласовете в Турция. По никакъв начин не ги мерят, защото извадките са национално представителни. Второ, обикновено в тези извадки са подпредставени районите на ДПС, където пък традиционно активността е много висока. Значи в районите, в които ДПС е първа политическа сила, имаме много по-висока избирателна активност, отколкото средно за страната. И това винаги води, да кажем, в социологически проучване, гледате на ДПС резултат 6-7-8%, като минат изборите, те стават 12-13%. Но тази кампания, която е предимно в интернет и онлайн, дали няма да промени тези резултати? Структурата на електората на ДПС не изисква да се води публична кампания, включително с срещи по места. Тези хора се срещат с местния партиен актив ежедневно, ежеседмично, в продължение на цялата година и не е нужно да има предизборна кампания. Така е организирана партията, че буквално се грижи за своите избиратели текущо. Така че ще имаме два балансьора. И тези два балансьора, от една страна никой не иска да се коалира с ДПС, защото е някакси електорално непрестижно към момента. А от друга страна пък Слави Трифонов с никой не иска той да се коалира, защото това за него би означавало смърт преди следващи избори, които най-вероятно ще бъдат предсрочни, най-вероятно след 2 години. И целият този напън за 2 години стоене в парламента би бил безсмислен. Така че ако той ще подкрепя някого, би го направил, както се казва, давам ви сега тук златния си пръст, гласувам ви мнозинството, оттам нататък ще ме убеждавате с всеки един законопроект дали да го подкрепим или не, ще преценявам. Нещо такова ще каже. Тоест, ще имаме тези две партии, които ще стоят като подкрепящи мнозинството. И сега много зависи вече до договорките, дали ще успее, примерно ГЕРБ, да се договори с Има такъв народ, който да подкрепят, или пък с ДПС, дали ще се договорят. Присъствието на ВМРО в бъдещата формула на управление, тогава е проблем. Да, тогава ще бъде проблем чисто на официално ниво. То предполагам, че на прагматично ниво не е проблем, защото ДПС е прагматична партия. Тя решава проблемите на своите избиратели, т.е. тя много активно присъставят на бюджета, като постигне вътре записване, защото знаете, че в една демократична държава цялата политика е записана в бюджет. Нищо без пари не може да се направи в демокрацията, защото не може да мобилизираш хора, да ги накараш да преместят дори една прашинка от едно място на друго, камо ли камък, или да построят нещо. Каквото е записано в бюджета, това ще се прави независимо какво се приказва като официални изявления. ДПС са винаги много активни, те подкрепят бюджета, но след като са постигнали своите договорки, след като са постигнали своите политики, които искат да бъдат вътре записани, които пряко да обслужват техните избиратели и техните интереси. В този смисъл те са много силни политически брокери, които представляват така стриктна група от хора и постигат резултати по този начин. Като описвате, между другото, обаче политически договорки, доста варианти изброихте. Допускате ли, че е възможно да има договорка между ГЕРБ и ДПС? Извинявайте, между ГЕРБ и БСП. Към момента няма такава договорка. Такава договорка би била катастрофална за България. Защото в момента
опозицията, ако можем така да я наречем, разделяме на две. Липсваше сблъсък между основните лидери на тези партии, двете. Така те не излязоха един срещу друг, а това са основните спорещи за първото място при тези избори. Не беше ли логично да видим подобно нещо при положение, че се говори, че е време да се сложи край на това управление, което аз е в момента? Аз сега ще ви кажа защо според мен ще бъде катастрофално, ако има коалиция между ГЕРБ и БСП. Защото БСП е опозиция, тя е системна опозиция. Тя е в парламента и тя ни отрича устоите на демокрацията, която 30 години сме изграждали, от което изграждане всъщност БСП е част. Тези, които стоят отвънка, президентът и хората около него, плюс господин Бошков, господин Цветан Василев от Сърбия, разни други такива формации. Ама вие правите пряка връзка между тези трима човека? Не, казвам, че те са група, която е антисистемна. Те искат да разрушат настоящата система и да направят някаква нова. Да правят тя президентска република, я друг тип неща, които включват и фигуранти, ако цитираме там изнесените СРС-та и какво ли още не. Коалиция между ГЕРБ и системната опозиция би много-много наляло, както се казва, масло в огъня и би подхранило извън системната опозиция да действа. Защото те ще кажат, ето ги, те са се окупали в парламента. Всички ние, които искаме сега да ги изритаме, имаме инициатива да го направим, имаме стимул да го направим и това би довело до евентуални институционални промени, които да хвърлят държавата в така, да кажем, период на неопределеност. Неопределеността като... не е като риска, неопределеността е лоша, защото нищо не знаем какво ще излезе от нея. Това е хаос, на практика ентропия, ако трябва да го преведем на езика на точните науки. Добре, ако трябва да очертаваме в момента някакви варианти, които ще следват след 5 април, имате ли вече изградени такива? Един, два или три? Класически варианти, разбира се, те могат да бъдат тотално опровергани, защото пак казвам, каквото и да правим към настоящия момент като прогноза, то е много, много, много вероятностно, много зависи от редица фактори, но първи опит на ГЕРБ, евентуално само ГЕРБ правителство или пък ГЕРБ плюс ВМРО за правителство на малцинството търси подкрепа в парламента, ако я получи, работи. Ако не я получи, отива мандата в БСП. Втори опит на БСП да направи правителство потенциално с Манолова, ако влезе, потенциално с Манолова плюс Демократична България, ако те могат да преглътнат това, нали, все пак костовистите с бившите комунисти на едно място да ги видим, някакси ще бъде странно, но що пак не. Пробват вариант с неформалната подкрепа, да кажем, на Слави Трифонов, който им гласува. Ако събере 121 човека да гласуват, минава и после някакси се управлява. Тоест формална коалиция БСП плюс условно Манолова, плюс условно Демократична България, виждате колко условности става тук, плюс условна подкрепа от Слави Трифонов. Ако и това не се случи, тогава третия вариант е президентът влиза. Дали? Президентът, като го гледам към настоящият момент, поведението му няма да даде на ДПС мандат, независимо, че ДПС най-вероятно ще бъде трета политическа сила. Как го виждате президента, който влиза? Президента вероятно ще даде мандата или на Манолова, ако влезе, или пък на Демократична България, вероятно на Слави по-малко, вероятно, защото там някакси имаше разрив в един момент. Докато аз гледам поведението на първата дама, тя докато обясняваше как кяла фили с хляб, мазане с масло в Студентски град едно време с Слави Трифонов, почна да го критикува остро заради избора на име. Първо няма такава държава, след това някакви други неща. Нещо не станаха там нещата. Тоест президента по всичко личи, че ще даде мандата или на Демократична България, или на Изправи се, мутри вън, ако това нещо влезе. Най-малкото то носи и неговия слоган. Мутри вън е негова авторска, както се казва, приумица. И вече това нещо ще почне да търси подкрепа. Т.е. да прави нещо като Любен Беровото управление на времето, плаващо мнозинство с различни подкрепи, изглобка, тройна коалиция, ново издание. И какво отиваме към следващите избори извънредни, така ли? Ами това нещо може да се окаже и много стабилно, защото едни плаващи пясъци могат и вечно да траят. Нали? И, както се казва, много неща в една страна могат да са нестабилни, устойчиви да се кладат, но да не падат и да не се срутват. Тук ми хрумват старите кесарски поговорки. Няма гаранция, че едно такова мнозинство няма да изкара дълъг мандат, ако то обслужва множество интереси. Благодаря ви за този разговор. Благодаря и аз. Политологът Стойчо Стойчев, директно в новините.